Бавно, миличе. Хайде! С мен обаче! Ей! Ела тук! Ела, че имаш усе все пак. Обичаш. Давай напред, давай напред. Яла. Ела дясно. Яла. Ела бързо, бързо, бързо. Ела тук. Ави, ела ляв. Ела, ела ляв. Ела, момчето. Добре, айде, дясно може. Само да няма коли. Коли, кучета и котки. Главните заплахи. Аре, колите не толкова, защото страшно много слуша това куче направо. Я забави темпо. И веднага забавяме темпо. Ева ти пича. До мен. Не досаждаш. Правило номер 1. Не досаждаш. Чакаш до мен. До мен. До мене, слънчица. Оп, идва кола. Яла, ела до мен. Ела до мен. Ела до мене. Не спираш, просто ходиш до мен. Не! Не, момчето. Не, момчето. Стига. Стига си близо неща от земята. Не. Ела до мене. Ела дясно. Ела до мене. Я забави малко. Евелото. Не, не, до мене. Ела до мен. Още. Още. На първи път, той не е само за нас пътя. Да. Не ближиш неща от земята. Не, момчето. Стига. Стига. Ела до мен. Ела. Ама стой в кадър. Идва кола. Яла да се дръпне. Ела. До мен. Не, до мене. Оп, чакаш. Ела. Още. Още. Ела до мен. Топ. Спри!